Господине, как се казвате Вие? Николай Желев Николов. Откъде сте? От Нова Загора. При прегледа тука Ви установих, че имате камъни в жлъчката. Да. Знаете ли, че имате камъни? Не. Никой не беше Ви казал? Не, просто болеш. Тъпа болка някаква. Тъпа болка къде усещате? В черния дроб. Под ребрата, да. От дясно. Да. Добре. Дадох Ви рецептата за жлъчка. Да. Колко камъни изкарахте? Около две шепи. Две шепи. А покажете така на камерата да се вижда. Дигнете ръцете нагоре. Толкова. Две шепи камъни. Да. Колко големи бяха камъните? Покажете така. Най-големия беше така. Това е колкото орех? Да. Добре, колкото. Невероятно. Да. Добре. Какво стана после? Как се чувствате? След тези три дни, една седмица беше наистина много добре. Прекрасно. Да. Добре.